моя опит, аз нямах представа какво е дизайн система. За мен дизайн системата е изворът на знание за един бранд. Бързина и консистентност. Един стандарт, който най-просто казал да разрешава спорове. Създава за кратко време с минимални ресурси продукт за конкретна група хора, създадена нужда. Пести време, пести усилия и най-важното, пести грешки. Компас е жив организъм, който е отражение на динамиката и променливостта на технологията, на услугата. Даде ни много свобода за кратко време, ние да имаме удовлетворение от резултата, който търсихме. Една страхотна идея, ако тя не може да бъде реализирана със скорост месец-два, тя просто си заминава. Дизайнът може да решава проблеми на бизнеса, който бизнесът всъщност не осъзнава и дизайнът може да му помогне. Дизайнът е огледалото. Посока, която да дава стойност в разработката на продукти, които да служат на 4 милиона клиента. В нашия екип темата за разработка на дизайн система беше нещо много дългоочаквано. Беше една провокация, която ние търсихме с години, може би. Търсихме как да излезем от тази работа върху следващия проект, следващата тема, следващото приложение, следващия сайт. Желанието от страна на бранда за подобен проект е огромно и те много се зарадваха от това, че ние имаме нуждата, а те имат възможността да го създадат за нас. При нас идеята за дизайн системата дойде от нужда и от проблеми, които имахме и търсихме решение за тях. Нуждата ни беше от една страна от гледна точка на бранда. Искахме да уеднаквим всички дигитални продукти и те да дават едно и също излъчване като стил, като визия, като дизайн, като лекота за ползване от хората, за които правим тези продукти. Ние вече в Екон бяхме започнали да работим по много дигитални продукти и виждахме, че имаме някакъв проблем с консистентността на дизайна. Все повече виждахме, че имахме нужда да имаме нещо, което да води хората категорично в начина, по който те прилагат визията и стила на този бранд. Това си беше един базов проблем, който имаме. Започваме да работим с даден екип. Според това те колко разбират принципите, толкова го прилагаха. След това започваме да работим с втория екип. Втория екип прави нещо много различно от първия екип. И в един момент, като поглеждаме, различните приложения изглеждат по различен начин. Имахме случаи, в които дори една и съща икона е изпълнена по различен начин на различните места. Толкова много енергия се губи в комуникацията, а колко често се случва партньорите да не разберат и да кажат много изисквания имат. Не, ние имаме бранд, визия, мисия, трябва да изглеждаме по един и същи начин. Когато стартирахме работата ни с Еконт, имаше много материали, стотици страници материали. Тези всички стандарти, по които ние трябваше да започнем да работим, за да създаваме продуктите, бяха много сложни за ориентация и за научаване от целия екип UX, UI дизайнери, UX райтери, графични дизайнери, за да започнат те разработката на един продукт. И всъщност имаше една много тежка препратка и несъвършенство в тези продукти, защото те не покриваха всички случаи, а по-скоро бяха обхванали едни частни ситуации, които някакси във времето са останали и не съответстват на света, в който живеем днес. Той е динамичен и се променя всеки ден. Във всеки един проект, в който създавахме продукти, виждахме, че имаме едно и също нещо. Поставяхме си срок, примерно 4 или 5 месеца и той просто никога не се изпълняваше този срок. Никой няма шанс да оцелее в днешно време, ако правим 6 месеца, една година даден продукт, защото той всъщност при пускането му в реална среда става неактуален. Вече нещата са се променили. А вече скоростта е може би месец, два, три, почти всеки ден излизат нови неща. И за да добавим стойност, ние трябва да ги правим бързо. А за да ги правим бързо обаче, като бранд, който има стандарт, визия, мисия,
ние трябва в дигиталните услуги и продукти да излъчваме всъщността, кожата, това, което е Еконт. Цялата разработка винаги започва от един дизайн. Дизайнът е огледалото. Хората вече нямат търпението да те изчакат 6 месеца да реализираш тяхната нужда. И започнахме да търсим точно такова решение, което за кратко време, с минимални ресурси, да може да покрие определена нужда на дадена група хора. Нуждата от дизайн система Еконт смятам, че я бяха осъзнали преди ние да говорим по-агресивно дори в тая посока. Трябваше просто да се срещнем с тях и те да разберат, че и ние разбираме техните проблеми и искаме да ги решим. С Еконт успяхме да се срещнем в убеждението, че е необходима разработка на дизайн система за тях, когато направихме анализ на времето, което екипът за разработка на дигитален продукт отделя за срещи, разговори, оценка и препредаване на информация. Целта, която лично си заложих да постигнем с реализацията на дизайн системата е да минимизираме поне 30% от времето за разработка. Нагърбихме се с много голяма отговорност, за която откровено казано бях сигурен, че ще се справим, но наистина не бяхме напълно готови. А дали в България експертите знаят какво е дизайн система? Според мен една част от тях знаят и от гледна точка на експертите, колегите ни дизайнери, UX дизайнери, да, те знаят какво е това. От гледна точка на бизнесите не съм много убеден, че голяма част от бизнесите знаят. Дизайн системата за мен е стандарт. Стандарт за качеството на този бранд, за неговата идентичност. Как той изглежда, как той се държи, как трябва да бъде разбиран от хората, които работят за този бранд и от потребителите, които го използват неговите услуги. Моята роля като графичен дизайнер и пазител на бранда беше да следя дали дизайна, който получаваме, е консистентен, което означава гледане на стотици екрани, различни предложения, сравняване. Всичко, което те правеха, беше базирано на нашия график дизайн гайдлайн, но той не обхващаше всички кейсове, които са необходими за по-сложните системи. Разликата между дизайн системата и един стайл гайд всъщност е, че дизайн системата е живият организъм, който е отражение на динамиката и променливостта на технологията, на услугата, на това да унифицира начина, по който брандът изглежда в очите на потребителите и също така да въведе процеси на работа между екипите, които създават дигитални продукти. Точно тези процеси на работа в един стайл гайд липсват. Мина времето, в който един бранд е необходимо да има само брандбук. Брандбукът не е достатъчен за създаване на дигитален продукт. Според мен не е задължително една компания да е минала някакъв период от време от създаването и тя да има повече от един дигитален продукт, за да направи собствена дизайн система. Дизайн системата може да решава много малки и много големи проблеми. От опита ми задължително условие е първо хората в тая компания да са озряли за това нещо. Да има наистина зрялост в самата компания, да виждат ползи както за тях, така и за хората, за които създават продукт. Смисъла на дизайн системата е в скоростта. Скоростта всъщност е резултат от дизайн системата, а тя ти дава преизползваемост на елементите. Предимството, което виждам в Compass by Еконт, това, че ти дава свобода за бърза промяна на решения. Дизайн системата дава точно стандарта в процеса на работа и връзката между бизнес изискване, продуктов собственик, project manager, UX, UI дизайнер, девелопър, QA и дори UX writer и маркетолога, т.е. как това нещо вече да стигне до крайния потребител. Правим дизайн системата за хората. И за да се справям с това предизвикателство, всъщност се опитвах да влизам постоянно в обувките на тези различни хора в различните им роли.
Да речем, днес съм Лили, маркетинг специалист, който има нужда от материали за презентацията си за нова услуга. На другия ден съм Жоро, който е копирайтер и пише текстове за новини в econt.com. Какви са ползите за бизнеса от дизайн системата? Ползата е, че бизнесът пести време и може би средства от това всеки един дизайн да бъде проверяван. Като процес може да отнеме седмици, дори само за няколко екрана. Тук говоря не само за дизайна, говоря и за текста, и за копирайтинга, всичко, което всъщност е част от една дизайн система. Да може за кратко време да се произведе, да се създаде даден продукт и възможно най-скоро да покрие някаква нужда на пазара. Нещо, което според мен е много важно, върху което компаниите, и то по-големите компании, които имат продукти и предоставят услугите, са на голям кръг от хора, пропускат, е, че повечето компании са концентрирани върху това да създадат по-добър UI и по-добър продукт за крайните си клиенти, не обръщайки внимание всъщност на продуктите, с които нейните служители работят. А те също не са за подценяване, защото те са всъщност в основата на това да се даде съвършената услуга. Хората, които работят и предоставят тази съвършена услуга, работят с изключително счупен продукт, счупен, който изглежда на нещо от 2000-та година и компанията не го пипаш, защото то работи. Всъщност тук се пропуска и още една, или всъщност това не се пропуска, се добавя още една много важна роля на дизайн системата, че тя може много бързо да обнови как изглежда този продукт, много бързо за много кратко време и другото, което е, че ще спести от обучението на новите и хора, които трябва да свикнат да работят с една много сложна система, привидно сложна система, просто не преведена на езика на 21 век или 24-та година. Защото това липсва, много често липсва в бизнесите. Всеки един човек иска да му е бързо, лесно, удобно и да се свърши работата без да се замисля. Визията на компанията в момента тотално отговаря на момента, в който дизайн системата е създадена. econt е в, може би, най-технологичната си фаза. И в този смисъл, от чисто функционална гледна точка, дизайн системата тотално ще помага за много бързата разработка, доработка на дигитални продукти. Ако ме питаш от гледна точка на дали до момента сме имали истинска нужда от това и назад, да, със сигурност. Сега най-накрая се усеща колко много ползи има от нея. Процесът се случи успешно, не защото ние бяхме най-добрите или сме най-добрите експерти. Проектът стана успешен, защото ние направихме много добра връзка. Това е когато довършваш изречението си. Ти го започваш, от срещната страна го довършва. До такава синергия, след, разбира се, много работа и успешни проекти зад гърба, мога да кажа, че сме намерили партньора. Какво значи да имаш спойка и да имаш партньорство? Вие се усещате, разбирате се, без дори да използвате много думи. Всъщност, вие и ние се разпознахме, че гледаме в една посока. Посока на развитие. Посока, която да дава стойност в разработката на продукти, които да служат на 4 милиона клиента. Нямаше вкопчване в това е наша идея, тя е гениална, няма да я пуснем до край, сега ще се борим, докато клиента не се съгласи. Успяхме да изтрием тази граница между нашия екип и вашия екип. Беше просто като един приятен обмен между нас, приятен танц, в който се опознавахме, обаче всеки толерираше и другата страна. Без правилния партньор няма как да достигнеш това съвършенство, което търсиш. Смея да кажа, че ние станахме дизайн екипа на econt. econt влязоха с тая визия да дадат добрата услуга с добрия продукт на крайните си потребители, но да я дадат и на хората, с които те работят, или всъщност тези, които я предоставят. Нещо, което мен лично много ме впечатли, е именно тази визия, която ние срещаме в тях. Мястото, където всъщност ние заедно кликваме като един екип, е, че мислим наистина как да
преведем нещата да са по-прости и лесни за използване, така че наистина да водят до стойност. Имаме го.